Какво става футболни? Нова седмица, нов епизод в канала на Футболен мозък. Този път от поредицата Легенди. Понякога е трудно да обърнете внимание на тези видеа. Понякога на пръв поглед поне не изглеждат толкова интересни за вас, тъй като в тях разказвам за футболисти, които отдавна са минали своя футболен пик. Някои от тях дори напуснали и този свят. Но в крайна сметка смятам, че е изключително важно да положим основите на футболната игра по този начин заедно. Да знаем историята, да знаем това, което е било преди нас, тези хора, които в крайна сметка са превърнали футбола такъв, какъвто го гледаме днес. Изборът ми за днес въобще не е случайен. Човекът, за когото ще ви разкажа, има титлата Сър пред името си. Много малко хора, особено от футболната сфера, получават подобно звание. Сър Боби Робсън е запомнен не само като страхотен футболист, но и още по-важно като един изключително добър мениджър и незабравим човек. Красимир Балъков, с когото съм имал удоволствието да работя, ми е разказвал малко повече за сър Боби Робсън, защото са работили заедно в Спортинг. Може би ще спомена и част от тези истории след минути, а пък вие, преди да чуете повече, блъскайте бутона лайк. Блъскайте и сабскрайб бутона и камбанката, ако идеята да разказвам истории за подобни легенди ви харесва, ако и разбира се искате да подкрепите футболен мозък. Изписвам до мен страниците в Facebook, Instagram и TikTok, където също очаквам да ме последвате и ви пожелавам приятно гледане. Робърт Робсън е роден в Сакристън, Дъръм, Англия на 18 февруари 1933 година. Той е четвъртото дете от петте на Филип и Лилиан Робсън. Когато Боби е на няколко месеца, семейството му се мести в близкото село Лангли Парк, където баща му работи като миньор. Къщата им е малка, има само две стаи, в които трябва да живеят всички членове на фамилията. Още като съвсем малко хлапе започва да посещава с баща си мачовете на Ньюкасъл Юнайтед, отбор, който в последствие превзема сърцето му. За целта обаче бащата и синовете му минават над 50 км в двете посоки. Идолите на Боби като малък са Джаки Милбърн и Лен Шакълтън. И двамата играят като вътрешни нападатели. Позиция, която е различна от тази на типичните крила и тази на централния нападател. Те действат някъде между тях. Позиция, която в последствие и Робсън избира за себе си като футболист. На 11 Боби започва да играе в отбора на Лангли Парк Джуниърс, а на 15 вече дори е в състава до 18 години. Постепенно футболът се превръща във всичко за него. Едва 15 годишен напуска училище, за да работи като чирак електротехник и да помага за бюджета на семейството. Животът изглежда труден за Боби. Детството му се изпарява за секунди и той скача в живота с двата крака. През май 1950 година обаче идва повратен момент. Бил Доджин, мениджър на Фулъм, посещава лично дома на семейство Робсън с една единствена цел – да предложи на младия футболист първи професионален договор. По това време Боби получава предложение и от Мидълсбро, отбор, който е доста по-близо до дома му, но офертата на Доджин е прекалено добра. Той няма как да я откаже и се мести в Лондон, за да следва футболната си мечта. В Фулъм започва да играе като крило или вътрешен нападател. Постепенно осъзнава, че може да пробие в първия тим. Младежът страда и от частична глухота на едното ухо, заради което не бива извикан за военна служба. А повече за първите футболни крачки на Боби Робсън след малко. Футболни! Дойде моментът да ви представя една интересна игра, която прикова моето внимание, вярвам, че ще заинтригува и вас. NostraBet Tipsters League е идеалното място за всички вас, които не само се интересувате от любимата игра, но и често обичате да прогнозирате мачове. С бърза регистрация, която може да стане и чрез профила ви във Facebook или в Google, влизате в играта напълно безплатно и можете да се борите за награди като iPhone 13 Pro и внимание, PlayStation 5. Всички регистрирани участници трупат точки спрямо познатите прогнози от тях на най-различни мачове и се състезават наравно в лига. Класиралите се най-напред в лигата играчи пък влизат в битката не само за изброените до тук големи награди, а и за награден фонд на стойност 1000 лева всеки месец. Само ще спомена, че първите трима в подредбата за съответния месец печелят съответно 150 лева за трето място, 250 лева за второ място и 300 лева за първо място.
Още веднъж важно е да отбележа, че за да участвате в играта не се изискват никакви средства. Напълно безплатно е. Единственото, което се изисква от вас, е любов към играта, която вярвам, че всички вие носите в сърцата си. Ежемесечните игри в NostraBet Tipsters League приключват в края на май 2022 година. Да, имате време, но не се бавете излишно, защото всеки месец ще бъде важен. Всяка точка ще бъде важна тогава, в края на май 2022, когато трябва да сте най-високо в подредбата в генералното класиране, за да се борите за наградите. Спрямо спора от всички точки по месеци ще се определи топ 5 играчи, като първият и вторият ще грабнат съответно iPhone 13 Pro и PlayStation 5. Третият ще се здобие със страхотен нов дрон, а четвъртият и петият в генералното класиране ще получат 500 и 300 лева. Точковата система в играта е направена така, че да бъде максимално честна за всеки участник, независимо от това кога се включи в лигата по време на месеца. Любопитно е, че в зависимост от сложността на вашата прогноза можете да печелите все повече точки. Как става? Имате определен брой точки и решавате, например, че ще заложите 50 на този матч. Получавате възможност да избирате от маркети от най-различни букмейкери. Тоест имате всички тези опции като крайен изход, гол-гол, хендикап, точен резултат и още много. Системата избира за вас максимално високия коефициент, а вие определяте колко точно точки да заложите на съответния матч. За да улеснят максимално вашите прогнози, от NostraBet са ви осигурили подробна статистика за изминалите матчове на отборите, както и за формата им в турнира или шампионата. Можете дори да следвате и най-добрите типстери в лигата и да погледнете какви прогнози дават те. За улеснение на участниците има и публикувана програма за предстоящите срещи, както и TV програма за тези матчове, които ще бъдат излъчвани. Интерфейсът на играта е максимално упростен, но и в същото време изключително богат. Вероятно обаче си задавате въпроса какво става, когато загубиш всичките си точки. Е, тогава получавате втори шанс. Всеки месец имате право да поканите до 5 нови участници в играта, като за всеки от тях ще получите по допълнителен бонус от 25 точки, което пък е предимство за вас при класирането и разпределянето на наградите, както и ви дава възможност да се връщате отново и отново в съревнованието всеки месец. Оставям линк в описанието към NostraBet Tipsters League, а за вас остава да направите своя профил, да се впуснете в прогнози на мачове и да се борите за наградите. Успех! Въпреки че е подписал професионален договор, бащата на Боби Робсън настоява да продължава да работи като електротехник. Така той посвещава 2-3 дни в седмицата на работа и 3 пъти тренира с фулъм. Боби обаче трябва да вземе своето решение и то е само едно – футболът. За отбора от Craven Cottage записва над 150 мача и отбелязва цели 68 гола. В крайна сметка обаче изпада от първата дивизия през сезон 1951-52, но се завръща в лигата 4 години по-късно, когато подписва с West Bromwich Albion през март 1956 за трансферна сума от 25 000 паунда, която е клубен рекорд за West Brom по това време. През сезон 1957-58 става голмайстор на тима с 24 гола, 4 от които при разгромна победа с 5-1 над Бърнли. В West Brom обаче все по-често играе като полузащитник и записва общо 257 мача, в които вкарва 61 гола и е капитан на отбора в рамките на 2 сезона. Играе за националния отбор на Англия между 1957-62, в които записва 20 мача и вкарва 4 гола. Предприема трансфер в Фулъм в търсене на по-висока заплата, но в следващите 5 години постепенно губи титулярното си място в отбора. По това време самият Робсън осъзнава, че не прави най-впечатляващата кариера като футболист и може би бъдещето му е другаде, малко по-встрани, на скамейката, като мениджър. Приема възможност да премине в канадския Ванкувър Роялс и да бъде мениджър през първия сезон на тима в местното първенство. Проявява интерес към скаутската позиция, защото смята, че има нюх за откриването на таланти. И така през януари 1968 година неговият доскорошен дългогодишен отбор Фулъм му предлага мечтаната мениджърска позиция на Craven Cottage. И тук кулминацията на историята идва. Боби Робсън се превръща в един от най-незабравимите треньори не само на острова, а в цяла Европа. Как,
с много труд, талант и търпение. Преминава през куп обучения, взима треньорска квалификация и поема еднолично Фулъм на едва 35 години. Амбициозна задача за толкова млад мениджър. Въпреки че привлича в състава няколко млади играчи с голям потенциал, той не успява да спаси клуба от изпадане във втора дивизия. Това обаче не отказва Боби Робсън. Мениджърът напуска през ноември 1968 в търсене на нов шанс. Медиите пък тръбят, че е уволнен. Няма време за погледи назад. През 69-та преминава в Ipswich Town и именно там си създава репутацията на успешен мениджър, подкрепен от президента на клуба Джон Кобълт, а по-късно и от брат му Патрик Кобълт. Робсън извежда Ipswich до четвъртото място в първа дивизия и до триумф в Тексако Къп през сезон 1972-73. През следващите 9 сезона Ipswich завършва под 6-то място в първа дивизия само веднъж, през сезон 77-78. Тази кампания обаче всъщност е изключително успешна, тъй като момчетата на Робсън побеждават Арсенал с 1-0 на финала на FA Cup. Под ръководството му в рамките на 13 години клубът два пъти взима сребърните медали в лигата и редовно участва в евротурнирите, като през 81-та дори вдига купата на УЕФА, след победа с 5-4 над AZ Алкмар. Впечатляващо за отбор, който не би следвал да има подобни амбиции, нали? И то без особен брой трансфери. За 13 години Боби Робсън привлича само 14 играчи. Разчита основно на момчета от школата на клуба, сред които Тери Бъчърт, Джордж Бърли, Джон Уорк и още много. Според специалистите, Робсън не е тактически гений. Той просто успява да изтръгне най-доброто от състезателите си, заради страхотната връзка, която развива с тях, заради грижовното си отношение, трудолюбието и ентусиазма. Един по-различен мениджър от повечето, които сме свикнали да виждаме. През 2002 година в знак на признание Ipswich изгражда статуя на Робсън срещу трибуната Cobbold на стадиона на отбора. През 2006 пък е обявен за почетен президент на клуба. Успехите му с Ipswich като мениджър са едва началото. От отбора му предлагат договор за цели 10 години и значително увеличение на заплатата. Боби Робсън обаче получава предложение от футболната асоциация да поеме националния отбор на Англия. Приема предизвикателството през 82-а и избира за свой помощник бившия си съотборник в Уест Бромич Дон Хау. Робсън не забравя кой е бил до него. Следва провал в квалификациите за Евро 84-та и успех в тези за световното първенство в Мексико през 86-та. Божията ръка на Диего Марадона обаче спира Англия на Боби Робсън по пътя към златото. Селекционерът пък никак не е впечатлен от изявата на Марадона и казва след мача: "Това не беше Божията ръка, беше ръката на един мошенник. Бог няма нищо общо с това. В този ден Марадона падна в очите ми завинаги." Ако искате да видите историята на този футболен гений, вижте специалния клип за него от поредицата Легенди. Англия губи само една точка в квалификациите за Евро 88, но се проваля на самия турнир в Западна Германия и отпада в групите. Робсън е очернен от британската преса, а след равенство в приятелска среща с Саудитска Арабия, един от вестниците дори излиза с скандалното заглавие «В името на Аллах, върви си!». Така всъщност Боби Робсън за втори път подава оставка начело на Англия, но тя е отхвърлена от асоциацията. И той извежда трите лъва до полуфинал на световното първенство през 1990 в Италия. Но тимът отпада след дуспи и поражение от Западна Германия. Робсън обаче се превръща в едва втория треньор след Алф Рамзи, който извежда Англия до полуфинал на световно първенство. И то без капитана на отбора Брайан Робсън, който се контузва както за този мундиал, така и за този 4 години по-рано. Успехите отново не се дължат на тактически гении или на толкова изумителни играчи, а по-скоро на прекрасната атмосфера в тима, която Боби Робсън успява да запази през дългото време като селекционер на трите лъва. През 1992 година идва големият плесник от съдбата. Боби Робсън получава диагноза рак на белите дробове. Бич, с който се бори цели 17 години, като в последните си години основава и фондация с неговото име, която към 2018 е събрала забележителните над 12 милиона паунда, вложени в битката с рака по целия свят.
Дори болестта не спира Боби Робсън. Любовта му към футбола е прекалено голяма да се откаже. Той знае, че един ден ще се оттегли като футболен герой. Първо наследява Гус Хидин като менеджер на ПСВ Айнховен. Хидинг е извел тима до 4 поредни титли в Ередивизии и дори до купата на европейските шампиони през 88-ма. ПСВ търси треньор, способен да затвърди страхотното представяне на отбора, но и да въведе дисциплина в леко разхайтените редици. И така Робсън печели с ПСВ 2 титли на Холандия, но не постига големи европейски успехи и се разделя с тима. През юли 92-а поема Спортинг, където негов преводач е младият Жозе Мауриньо, който започва да попива от Боби Робсън като гъба. Не случайно в последствие Жозе стига до подобно ниво. В Спортинг работи с Красимир Балаков и Ивайло Йорданов, които в последствие сипят само комплименти по адрес на бившия си треньор. Англичанинът обаче признава, че клубът е в ужасно състояние, като описва президента като разюзден, защото привлича играчи без да се допита до Робсън. И така треньорът е уволнен през декември 93-та след тежка загуба в евротурнирите. Вече с рак и отново без отбор, но без страх. Следващото футболно предизвикателство чука на вратата. В следващите 10 години до края на треньорската си кариера, вместо постепенно да се отдръпва назад, Робсън е там, на скамейката, със същия глад за победи, който имаше и в Ипсуич. Води Порто между 94-та и 96-та, като взима за свой помощник добрия си познайник от Спортинг Жозе Мауриньо, а назначава и Вияш Бояш на работа като анализатор и му помага да вземе първия си треньорски лиценз. Когато наставникът пристига, Порто е в тежко състояние. Феновете са се отдръпнали от отбора, а средната посещаемост се стигнала едва 10 000 души на матч. Всичко обаче стартира с победа на финала за купата именно срещу Спортинг, а после Робсън вдига Порто и две последователни титли на Португалия през 95-та и 96-та. Феновете се връщат на стадиона, а наставникът става известен като Боби 5-0. Заради многото мачове, които синьо-белите печелят с по 5-0. После поема не кой да е, а Барселона и взима отново със себе си Мауриньо. Перлата в Барса на Робсън е самият Роналдо. Каталунците печелят Копа дел Рей, Суперкупата на Испания и Купата на носителите на национални купи в един сезон. Роналдо пък описва Боби Робсън като един от най-великите треньори в света. Думи, които кънтят във вечността. Робсън е избран за треньор номер 1 в Европа за 96-97 и преди да се откаже води отново ПСВ и Нюкасъл. Любимия му отбор от детството. Прави истински боеспособен и много симпатичен състав. Извежда го до полуфинал в турнира за купата на УЕФА, а с капитанската лента на сфраките под ръководството на Боби Робсън, нападателят Алан Ширър просто блести и покорява мрежа след мрежа. За малко в края пък е консултант към ирландския национален отбор. И така, през 2009-та, след толкова битки на и извън терена, ракът на белите дробове го побеждава. Вече получил официално титлата Сър за големия си принос към английския футбол и спорт и разбира се заради купищата средства, събрани от фондацията му в битката с рака. Боби Робсън напуска този свят на 79 години, но остава обичан завинаги. Той наистина си тръгна като футболен герой. Защо? Защото винаги е обичал футбола като дете. Обичал е и Англия с цялото си сърце. Изключително емоционален до скамейката, той е един от първите треньори, които смело показват яростта, радостта и всички онези чувства, които предизвиква у наставниците играта. Обичан заради духа си, защото дори и в отборите, в които не му се е получавало, той е вярвал и е знал, че един ден победите ще дойдат. Яхва вълната на критиките от медиите и феновете и продължава да работи здраво за успехите. Обичан заради стила си, абсолютен джентълмен с уважение към съперниците и перфектен стайлинг, що се отнася до костюми. Самият Красимир Балаков разказва, че в Спортинг Боби Робсън им е показвал, че носи зелено бельо и зелени чорапи заради цветовете на отбора. Дни по-късно след представянето си в Порто пък разкрива, че вече е с синьо бельо и сини чорапи. Класа! И най-накрая, но не на последно място, отношението му към футболистите. Човек, който поддържа дисциплина, има такт и се държи на нужната дистанция, но в същото време е приятел с играчите. Доказателство за това е, че един от най-чепатите характери в футбола, Пол Гаскойн, изгражда страхотна връзка именно с сър Боби Робсън. Ако знаеш как да се справиш с газа, то ти знаеш как да се справиш с всички. Това е той, сър Боби Робсън.
човекът, който израсна без своя стая, не направи най-впечатляващата кариера като футболист. Усети вкуса на загубите, получи шамар от живота, но обичаше играта безнадежно много и никога не се отказа от нея. Седна на скамейката, обичаше я всеки ден, искаше само да се докаже като треньор, да победи скапаната болест, да предизвика радост у играчи и фенове, да помогне в битката с рака в световен мащаб и да бъде с футбола до края. I just wanna win. LA BB, who we running with?